Добър ден на всички. Добре дошли в брифинг по случай трипартитната конференция на високо равнище за прилагането на европейския стълб за социалните права, който беше официално прогласен преди малко повече от година. С нас днес са госпожа Мариане Тисен, европейски комисар по заетостта и социалната политика, господин Бисер Петков, министър на труда и социалната политика, господин министър, имате думата. Благодаря ви. Добър ден, уважаеми представители на медиите. Днешната конференция е посветена на практическото приложение на принципите на Европейския стълб за социални права и е последната от над 20-те форума по социално значими теми, които бяха организирани в рамките на приключващото българско председателство на Съвета на Европейския съюз. Уверен съм, че конференцията ще има ценен принос за продължаването на дебата за укрепването на социалното измерение на Европа и за гарантирането на равни възможности и достъп до пазара на труда, по-добри условия на труд и социална закрила за европейските граждани. Основна тема на конференцията е бъдещето на кохезионната политика и Европейския социален фонд, който е основният инструмент за реализирането на заложените в стълба права. Форумът ни дава възможност да направим преглед на дейностите и резултатите от приложението на Европейския стълб на социалните права, 7 месеца след неговото прокламиране в Гьотеборг, с което европейските лидери дадоха ясна посока за осигуряване на нови и по-ефективни права на гражданите на Европейския съюз. Защото те искат мир, свобода и благоденствие за семействата си, но не по-малко се нуждаят от сигурност и стабилност, съвременните условия на динамични промени под влиянието на глобализацията, развитието на цифровите технологии и демографските промени. Българското председателство постави тази тема на високо място в политическия дневен ред на Европа. С удовлетворение мога да кажа, че макар и след изключително трудни преговори по време на заседанието на Съвета на Европейския съюз по заетост и социална политика на 21 юни в Люксембург, постигнахме общ подход по три законодателни досиета, имащи пряко отношение към практическото приложение на принципите и правата на Европейския социален стълб. С постигането на съгласие за приемане на Директивата за равновесие между професионалния и личния живот, Директивата за прозрачни и предвидими условия на труд и ревизирането на регламента за координация на системите социална сигурност на страните членки, бяха направени три важни крачки напред към по-социална Европа и към гарантиране на правата на нейните граждани. Директивата за равновесието между професионалния и личния живот създава възможности за по-гъвкави условия на работа. Тя цели увеличаване на участието на жените на пазара на труда, както и насърчаването на мъжете да полагат повече грижи в семейството. Директивата за предвидими и прозрачни условия на труд разглежда предизвикателствата, породени от развитието на света на труда, включително нарастващата гъвкавост на пазара на труда и по-специално увеличаването на броя на нестандартните форми на заетост. Благодарение на това законодателство работещите ще бъдат по-добре информирани за трудовите си права. Целта на одобрените промени на регламента за координация на системите социална сигурност на страните членки е правилата в тази област да станат по-ясни и справедливи и да се подобри тяхната приложимост. По този начин ще се допринесе за улесняване на свободното движение на хора в рамките на Европейския съюз. Най-големият успех на българското председателство на Съвета на Европейския съюз по заетост и социална политика е приключването на триалозите по изключително трудното и политически най-чувствителното законодателно досие, а именно директивата за командироването на работници. Новите правила имат за цел да осигурят по-добра защита на работещите, както и условия за справедлива конкуренция за компаниите. С тях се регламентира, че командировани служители ще имат по-добри условия на труд и ще получават еднакво заплащане за една и съща работа с местните си колеги. По време на последното си заседание, министрите на Европейския съюз по заетост и социална политика приеха заключение по приоритетната за българското председателство тема за бъдещето на труда,
знанията и уменията, които ще са необходими на работната сила в следващите десетилетия. Одобрени бяха и заключения за интегрирани политики за ранно детско развитие, които са ефективен инструмент за борба с безработицата, бедността и социалното изключване. През последните 6 месеца българското председателство положи всички усилия, за да намери консенсусни и работещи решения за продуктивна заетост, устойчив и балансиран икономически растеж. Организирахме и редица дискусии в различни формати за бъдещото финансиране на социална Европа. Уверявам ви, че и след края на своя мандат като ротационен председател на Съвета на Европейския съюз, България ще остане ангажирана и ще работи отговорно и конструктивно за изграждането на една по-ефективна и справедлива социална система в Европа, за усъвършенстване на европейските правила и създаването на възможности за разгръщане на пълния потенциал на единния пазар. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин министър. Госпожо комисар, имате думата. Thank you very much. Sorry, ladies and gentlemen, that I'm not able to speak Bulgarian, but that's really too difficult for me. So if you allow me, I will speak English. Ladies and gentlemen, dear minister, I'm very happy to be here in Sofia, to be here again. And I would like to thank and congratulate the Bulgarian presidency for a very successful presidency, with good results over the last 6 months. The Council and the Parliament have indeed agreed on new rules for posting of workers to ensure that when Bulgarian workers go abroad, they are entitled to the same level of remuneration as the local workers. And we will now be able, thanks to the Bulgarian presidency, to sign that piece of law tomorrow. The Council has agreed also on a mandate to negotiate with the European Parliament on 3 important legislative files: regulation to improve social security coordination between member states so that mobile workers are better protected, a directive on transparent and predictable working conditions so that the most precarious workers have a minimum of rights, and a directive on work-life balance so that both women and men can take leave to take care of their children and elder relatives and can more easily enter and stay on the labor market. Now we can move on to the phase of negotiation with the Parliament on also these 3 files, and I hope we can have a final agreement before the end of the year. It has been a pleasure to work together. And today we are here to wrap up the presidency with a conference on the European Pillar of Social Rights, because now it's time to implement the pillar. And we must do it together, because it is a joint responsibility between the Commission, the Member States, the social partners, and civil society. All of us will have to work together to make the pillar a reality. The European Pillar of Social Rights has 2 main objectives. First, to help convergence between member states. Upward convergence is and has always been one of the objectives of the European Union. And secondly, to help us adapt and modernize our legislation and our services to the new world of work, which is changing very fast before our eyes, and we need to be ready for it to be sure nobody is left behind. The pillar will serve as a compass to steer for reforms in education, training, access to the labor market, in organizing good working conditions, and offering social protection and inclusion. Ladies and gentlemen, for our part, I mean, as European Commission, we are using all the instruments we have at our disposal. That means legislation, economic policy coordination, and financial support. As you know, the Commission has just proposed a new MFF, Multiannual Financial Framework, for the period 2021-27. And in this proposal, the European Commission has put the money where its mouth is by proposing 101 billion euros of expenditure in the social area. The Commission has also proposed a greater concentration of the funds,
where the greatest needs are. This means that Bulgaria will get 8% more in cohesion funds than in the current period. One of the few member states that will get more than in the current period. Of this, a part will have to be dedicated to social inclusion. We will discuss together with the Bulgarian government on the priorities, and I am sure that we will come to a good understanding and that Bulgaria will continue to use the social fund successfully, just like in the current period. Thank you very much. За въпроси и отговори. Моля всеки, който задава въпрос, да се представя с името си и медията, за която работи. Кой ще бъде първи? Всичко изглежда съвсем ясно. Има ли въпроси? Да благодарим на нашите оратори, че са били толкова изчерпателни и ясни. Още една възможност. Нямаме въпроси. Благодаря ви, госпожо комисар. Благодаря ви, господин министър. Това нашия брифинг приключва. Thank you again. Thank you for the good cooperation. It was a pleasure to work together. It was absolutely a pleasure. I hope the next presidency is as successful as yours. I wish. I have to stay there to the journalists because of course. Domestic. When are you leaving? I'm leaving, I don't know, but then... I go back to the meeting now and then I have to leave before lunch. Mm-hmm. I don't know exactly the hour, so they pick me up. So maybe we see again and not twice, we meet again in the process. Okay.